Здравейте хора, аз съм Гогата и в това видео ще ви покажа новия апдейт в Зуба, който е по случай Хелуин. Да, нагледахме се нов хелуински апдейти в Brawl Stars и ето ви поредният в Зуба. Както виждате, има ново меню. За сега слотовете са ми пълни и имам само един Silver Box. И вече станахме хора 7-ма лига. Вече имаме шанс да се падне акулата, която се казва Фин. Взехме този бокс, от който нищо не ни се падна, от което сме разочаровани. Но все пак се падна нов герой, макар че не от този бокс. А какъв е този нов герой? Сега е време да отдалите паузата и да споделите в коментарите. Но все пак ще ви покажа. Новият герой всъщност ми е лъвът. Той се казва Дюк. Пауърът му е да стъква с неговият боен вик, неговият лъвски крясък и просто ги стъква и така имате много голямо предимство. Вече когато ставате бурета и се сливате с околната среда, ставате тикви, има прилепи, които прилитат върху някои места. Сега надяваме се тази лисица да ни открадне. Ето, всъщност, сега току-що ви показвам, че гардовете вече са като духове. Пък то не като, а са духове. Ето ги прилипите, за които ви говорех. Вече това в тази карта, която преди показваш къде по-точно се намирате, нещо като опътване, вече с прилипи има и седнал скелет на нея. Ето ги и тиквите, в които вие сливате с околната среда. Сега тук виждаме Legendary Guard. И нека да използваме пауъра на лъва. Сега надяваме се да успеем да убием Legendary Guard. Защото само се надяваме, разбира се, той да не убие нас, но хора, успяваме доста успешно при това. Сега взимаме тази готина помпа, взимаме златния лък, взимаме и този хил, с който си хилваме и взимаме друг хил. Хора, доста добре се получи тук играта. Ето това са тиквите. Това има шанс да бъде човек, който просто е превърнал в такава тиква. Сега, тъй като вече убихме Legendary Guard, имаме доста голямо предимство с златен лък, два хила и най-мощна помпа в играта. Сега взимаме тази граната, за да станем още по-мощни. Както видите, имаме 5 кила, хора. 5 кила. Споделете в коментарите колко ви е рекорда за киловете. Ще ми бъде интересно да разбера. Абсолютно всяка една тиква има шанс да бъде човек, който просто е превърнал в такава тиква. Нямам абсолютно никакво съмнение, сега и този също проверя, но тук това може да беше доста голяма грешка. Да, директно го убиваме без абсолютно никакви ядове, хора. Сега и този също направи една от големите си грешки, обаче тук стана твърде много, с това взимаме, хилваме се още. Сега макар че хамелеона взе златна пушка, ние все пак имаме най-златната пушка, така да го наречем. Сега пусна си невидимостта, но това няма да бъде абсолютно никакъв проблем за нас. Просто ще направим ето така и се надяваме да успеем, но за жалост не успяваме. Все пак сме плюс 9 купи, скачаме сега директно на хамелеона, проверяваме дали не е на входа. Не е на входа хамелеона. Сега сваляме малко демиджа, за да падне. И хора, сега ще стана буре, за да ви покажа какво се говоря. Сега ще разберете, че ето това е бурето. Както виждате, сега аз съм тиква, може би, ето просто този орангутан мина покрай мен и сега просто му скачам, а той не очаква абсолютно нищо, което е напълно нормално. Сега трябва да вземем това и хила. Хора, играта се развива за сега добре, в момента сме на шоудаун срещу кенгурто, достоен противник. Пускаме сега тук стена, за да ни предпазва. Надяваме се хора да спечелим, но за сега шансовете ни бавно намаляват. Тази стена
ни предпазва, но втори сме хора с жалост. Просто нямаше какво да направим, притиснаха ни. Плюс 28 купи все пак и вече се борим за иконката на лъва. Неговата емотиконка. Сега поне си имаме реуърд. Доста добре се развиваме в играта. За сега сме първи в клана по купи. По-скоро по звезди. Сега ще ви покажа кога ще превъртите абсолютно цялата игра зуба. Когато станете Лига 15, а именно 30 000 купи. Но тъй като тук пише Coming Sun, преведено на български, очаквайте скоро. Още все ще правят може би някакъв нов апдейт. Но какъв ще ви уведомявам веднага, щом излезе. Сега това са хората от клана. Вижте как са натрупали. А хора, искам само да ви покажа как играта ми се подиграва. Още нямам нито Костенурката, нито Хамелеона, а те се печелят на Лига 2. Нямаме дори това, хора. Дори това нямаме. Нямаме нито Шели Костенурката, нито Лари Хамелеона, а те са на втора лига. А ние сме Лига 7. Нямаме Пандата. Лъвът ни се падна. Нямаме Пингвина, но все пак е нормално. И нямаме, разбира се, Акулата, което е абсолютно нормално. Защото просто току-що останахме пета лига. Сега тук това е емотиконката на лъва. Аз съм емотиконката на Орангутана. Сега, разбира се, пак съм най-напред. Тук отново съм най-напред. С кенгурто не съм най-напред. Все пак очаква се. С лъва съм най-напред, защото други нямат лъва, може би. И нека видим с жирафа. Не съм чак толкова напред, да. Това е абсолютно очаквано. А вие, хора, показвам ви клана, в който съм аз и много абонати на канала, за което им благодаря, че влязоха. Вие също влизате и ще може да играем заедно, дали в лайв или дали в определено видео, ще разберете. Ще ви дам информация. Клана се казва Зубрачка, така че влизайте. Интересно е името. Пък и не само заради това. Лидерът е MegaGamer123. БГ. Той има Брус, Шели, Лари и Оли. Но все пак той пък няма Моли, няма Лъвът, няма Лисицата и няма и Пепър, така че той не е много добре. Но не знам, в момента не мога да преценя кой всъщност е по-добре. Ами хора, общото е това от апдейта. Видяхте как изглеждат гардовете, как вече ставаме тиква. Абе, огромен апдейт и тук, и в Brawl Stars. Ако го мислите така, ударете лайк в подкрепа на видеото и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпуснете някое от следващите видеа. Чао от мен и до нови срещи!